че цигарите са вредни и вредят на не само за самия човек, който пуши цигарите, а мисля, че са вредни за всички други хора около този. Според мен тютюнопушенето е не много хубаво, защото от него се увредява това. Белия дроб, можеш да получиш рак на белия дроб и разтръстяваш се и ти е по-кратък живота. Човек, когато пуши много и сърцето се уврежда. Другия въпрос е, че тютюнопушенето е много вредно за здравето. Не искам да се спре да ми... И Димът не ме харесва, когато го вдишвам. Един мой приятел ми каза, че то съкращавало живота с 10 минути. Мнението ми, че цигарите са вредни. Защото има пепел по тях. Вредят. Защото когато пушиш, димът ето така. Можеш малко да кашляш и да ти пари малко на устата. Че са вредни. Защото те вредят на хората и на другите около тях. Пушенето е вредно. Аз мисля, че пушенето не е много полезно. То е нещо като вид наркотик. Да се пуши и понякога това нещо може да се умре. Пушенето води до мозъчни и сърдечни удари. Е много опасно да се пуши. Не е полезно за здравето на хората и че не е хубаво хората да пушат. Не харесва, защото е вредно за хората. Не е правилно. Не трябва, мисля, че не трябва да се пуши. Аз мисля, че това е много лошо, защото аз съм виждала много хора да си фърлят цигарите по земята. Мисля, че пушат, защото им някак си модерно. Искам да се похвалят на другите, че са пушили, че са правят на големи, а пък те си вредят на собственото си здраве. Защото им харесва. Мисля, че цигарите не са си хич вредни, а са много полезни и така си пушат, защото им харесва, имат такъв навик и започнали се и не могат да ги откажат. Един път са опитали и повече не могат да се освободят, защото мама ми казва, че се появява едно червече и то казва пуши. За удоволствие. Чувал съм. Според мен е хубаво да са забрани да са пуши. Да, според мен е правилно. Чувала съм по новините, че вече ще проверяват по заведенията, по ресторантите, по кафетата, дали някой пуши. Смятам, че е правилно, защото ако има деца, те ще кажат. Когато ходихме на ресторант, гледам всички вътре пушат, където е закрито и не мисля, че с ресторантите не е редно да пушиш, защото може, ако пушиш, може да ти влезе пушека, например, в храната. Нали си в ресторант и там пушиш и на другите хора им става неприятно. Аз както го виждам, те хич не ги интересува дали е опасно или не. Да, трябва, защото понякога в тези заведения влизат и деца и все пак не им е приятно. Там има един такъв знак с цигари, защото хората понякога те пушат на забранено място, което не трябва да се пуши и ги изхвърлят. Защото така те всичко замръсяват и също така не спазват нито едно от правилата. Имам един приятел, който е много по-малък от мене, на 7 години, и той един път пред мене, точно от баща си, се промъкна и взе една цигара и пред мене си изпуши. Имам също така една приятелка, която преди ми беше гадже и не знам дали тя се отказа, обаче пушеше с една година по-малко. Не мога да разбера защо всички хора пушат и защо са започнали. Пушенето е много вредно за здравето. Ако те не ми повярват, аз ще им кажа, питайте вашия личен лекар да видим той какво ще ви каже.